можете да се свържете с нас на имейл help@irinatancheva.com, на нашия сайт www.irinatancheva.com или на страничката Сбъдване на мечтите. И сега преминаваме към следващия инструмент в Leonardo и това е Real-Time Canvas. Тук се отваря една площ, като от тук можете да добавите снимка, можете да генерирате такава, да използвате гумичка, четка, да промените цвета. И сега набързо ще ви покажа какво може да прави самата програма. Ако оставя на жълтия цвят и просто направя едно кръгче, след което сменя, нека да е син цвят, следващото кръгче. Тук съм написала подсказка планетата Земя и Луната. Както виждате, току-що ми се генерира снимка от драсканиците, които аз направих. Съответно, мога тази снимка да и подобря качеството от Instant Refine, след което да я изтегля. Виждате как за секунди направихме много интересна снимка. От кошчето ще изтрия тези дизайни и ще кача снимка. Тук знаете нашите качвания, от тук можете да си качите снимка от компютъра в платформата. Всичко, което вие сте създали, колекции, когато всеки път влезем в галерията. Сега ще използвам планетата Земя и ще я наместя. Тъй като искам да стане по-обла и да заема по-голямо място, по този начин ще я издърпам и ще кликна на InPaint. Искам да обърна внимание, че тук имаме различни стилове, които можем да ползваме. Най-вероятно вие ще ги пробвате всички, за да видите кой ви пасва най-много. И сега това, което направих, нарисувах едно жълто петно, написах подсказка Make a Moon и току-що ми се появи нещо подобно на луна. Имайте на предвид, че не всеки път дизайните ще бъдат точно такива, каквито сте ги задали. Понякога дори ще стават по-креативни. И мога да използвам Instant Refine, за да засиля качеството на снимката. И току-що даже ми се появи луната. Както виждате, и Земята вече изглежда по-реалистична, тъй като зададах фотография. Сега мога да я изтегля и да я разгледам по-отблизо. Така можете да експериментирате с всякакви снимки и както виждате, резултатите са наистина умопомрачаващи. Поне аз лично съм направила много дизайни и всеки път се изненадвам колко интересни стават те. Сега ще се върнем обратно, за да ви покажа Real-Time Generation. Идеята на Real-Time Generation е отново тук да зададем подсказка и да преценим дали ще я направим като илюстрация за деца, дали ще бъде анимирана, дали ще бъде арт илюстрация или примерно като книжка за оцветяване. Затова аз написах океанска сцена, на която вълните се плискат в брега. И искам да я направя за оцветяване. Т.е. ще засиля този ефект, а останалите ще ги намаля. От тук можем да манипулираме тези елементи до момента, в който на нас скетчът ни хареса. Ето, например, на мен ми харесва тази снимка, така че веднага мога да я изтегля и да я ползвам
когато създавам книжки за деца, за да могат да оцветяват. Тук можете да си поиграете с опциите, можете да зададете каквато вие решите подсказка и да създадете каквито дизайни вие желаете.